Здравейте, аз съм Биксвата и вие са в поредното видео в моя канал. Добре, мисля, че интрото на Ванко не ми се получи, ама както и да е. Нека да започнем с видеото. Драги бурета, вие сигурно всички знаете, че в България има супер готини ютубъри, като мене, TEDx прави кекс, Кралски и много други. Също има и ужасни ютубъри, които съм ги покрил повечето в миналото ми видео, което няма да бъде лошо, колко изгледате. Ето ще си покажа на екрана. Но има и такива ютубъри, които никой до сега не знае за тях. А повечето от тях са именно децата. А по принцип, деца не бива да правят YouTube канали. Даже в YouTube Terms of Service пише, че в България трябва да си поне на 16 години, за да създадеш един YouTube канал. Обаче явно, въпросните деца, за които ще говорим в това видео и ще реагираме на тяхните глупяк видеа, явно не са чели това правило, защото, както сигурно вече можете да подозрете, всяко едно от тях има YouTube канал. Тъй като са деца, естествено няма какво да се очаква от тях, кодинга им въобще не е добър и спойлер. Повечето от видеята им, заглавието им е 26 септември 2036 година. Вие буквално можете да напишете най-рандом датата някога в YouTube и да ви изгледат стотици видеа на малки деца. Но така, мисля, че е време вече да започваме най-сетне с видеото. Първия канал, който ще разгледаме в това видео, е канал наречен Приключенци БГ. Всъщност, този канал въобще не е зле. И аз честно казано на някои видеа в този канал са кефя. И съм тук само за да рекламирам канала. Така че веднага идите да се абонирате или ще ви изям. Така, щом вече сме готови с това, можем да преминем към следващия канал, защото това преди малко беше само и единствено с рекламни цели. Ще ви напомня да влезете в нашия Discord сервер с Steady. Линк ще има долу в коментарите или в описанието. И така, първия канал, който е късметлия да бъде в това видео, е ето този наречен Извънземния Метатрон. Честно казано, първоначално този канал въобще не знаех кой е и не смятах да го включвам в никакво видео, обаче един ден преди няколко седмици започна и така съвсем случайно да ми излиза на For You пейджа и аз нямаше как да ни го забележа. Забелязах го един път, пропуснах го. Забелязах го два пъти, пропуснах го. Забелязах го три пъти, пропуснах го. Ама той просто не спря да ми изкача и затова аз реших да погледа едно от видеята му и о боже, няма как този канал да ни го включа в това видео, защото просто има прекалено много мляко задоение вътре. Така че, нека сега да видим какво е грешното с този канал. Реално, той пичага е правил доста видеа. И повечето са доста къси, обаче ето едно, на което ми спря най-много вниманието. И то е ето това видео. Буквално това, ако не е Rage Bait на следващата степен, аз не знам какво ще е. И плюс това, брат, какви са тия заглавия на видеята ти, бе? Ако Бойко Борисов беше видял това, докато беше министър-председател, нямаше се представя какво ще да ти направи. Но, стига толкова говорене, нека да видим това видео, дали наистина Бойко Борисов му ми чините в видеото, или просто той иска да рейджбейтне целия интернет и да ги накара да кликнат на видеото и в крайна сметка да видят пълна простотия. Нека да видим. Здравейте, зелено ли Господ мъдро завидава. Искам само да ви кажа, че аз съм във вихъра на силите си, защото съм пратеник на Вселената. И тая земя, тая планета ще я управлявам аз. И не мога да ми кажете нищо, разбирате ли? Аз съм избрания. От 2 години съм тук, обаче съм наясно с нещата. Когато отидох на тази планета, ме питаха какво искаш да стане, аз казвам, направи ми TikTok аккаунт и да ме изберат за министър-председател. И така и стана, вече съм министър-председател на България, а сега остава да превзема цялата Вселена начало. Драги бурета, както видяхте и чухте, всъщност Бойко Борисов така и не му измичените. Затова можем вече
да потвърдим, че заглавията на този пичага нямат нищо общо с това, което се случва в неговото видео. Но имам един коментар за видеото. Ако наистина всичко ти е ясно, кажи ми сега колко е 8 на степен 2. Ай на баш няма да го знаеш. А пък уж знаеш всичко, уж си бил някакъв избран. И добре, ти хубаво се представяш на министър-председател на България, обаче Чичко Google каза нещо съвсем различно, защото ако всички търсите в Google кой е министър-председател на България, ще ви излезе не този човек, а някакъв съвсем друг, който няма да му споменавам името, защото не ми се занимава с политика и без друго нищо не разбирам от нея. Също нещо друго, което ми направи впечатление, че той снима много често с едни два човека, които не знам какви му западат, честно казвам. А може да са просто двама, които живеят заедно и той им се вмъква в техния дом да снима. Да, наистина много е възможно и това да е причината, че доста често снима с тях, но тези видеа, те са ужасяващи, човек. Те просто ме карат да изтръпна. И именно по тая причина няма да ги показвам в това видео, защото са прекалено ужасяващи за вас и може да ви травматизират. Но ако искате, идете в канала му, те седят там и можете да ги изгледате. Ама да знаете, не ви очаква нищо добро. Но сега е време да реагирам на най-епичното му видео в канала, а именно това озаглавено как да ядем правилно баница. О, мафъгъл, човек. От дете, откакто бях малък, съм се чудил как да ям баница. И винаги, когато съм си купувал баница, не съм я изяждал, защото не съм знаел как се яде. Но сега е време да научим как се яде баница, заедно с извънземния пророк на Господ. Ще ядем баница. Най-добрата храна на пазара, баничка. Ето, баничка. Ще ядем баница. Баница ще ядем днес. Баницата ще се яде днес. Ще ядем баница. Баница ще ям. Ям си баница и си ям баницата. Баница си ям и си ям баница. Абе, мисля, че брото забрави да каже, че ще яде баница. Не мислите ли? Почвам да ям баницата. Това е баница. И почвам да ям тази баница. Баницата, по-скоро трябва да я изям. Добре. Била. Добре. О, мъгъ, човек, не мога да повярвам. Извънземния най-седни ме научи как да ям баница и сега свободно ще мога да си я ям всеки ден, без да имам проблеми с яденето. Леле, гледайте го какъв е той, бе. Направо ми идва да го изям. И е толкова нацепен, че буквално гащите ми паднаха от страх да ни вземе да дойде у мене и да ме ушамари така, че после да не мога да стана от леглото за 4 дена. Наистина извънземен, ако гледаш това видео, знай, че те обичам много и че не искам да се бими, така че ако гледаш това видео, ако трябва, ще ги пратя 50 лева по PayPal, само моля се остави ме на мира, извънземен. Базикава са бе хора. Това нищо не може да ми направи. Все пак, всички от вас виждате, че той ползва стероиди, защото тия мускули няма как да се появят и така магически, като штракнеш с пръсти. Все пак, да, няма никаква логика. Така че, ако още веднъж съм да видял да ми се отваряш, ще да заключа в мазето. Ай, бегай сега. Тъй. Мисля, че отделихме достатъчно време на тоя и време да преминаваме към останалите глупости, които намерих в тая скапана платформа. И така, нека да ви представя канал номер 3 и той е Смей се БГ. Както пише в тяхното описание, техните видеа трябва да те разсмеят. Така че, нека да изгледаме няколко техни видеа и да видим дали ще се разсмея или ще се разрива.
Леле, мали човеченце. Не знам как да ви го обясня, обаче този с тия движения много ми дава вайбове на някакво NPC от видеоигра. Сещате за какво говоря? Честно казано, има ли въобще какво да кажа тук? Само ще кажа, че това е най-реалистичното нещо, което съм виждал през живота си. Някой да удари друг с нокия по главата и онзи да падне на земята, докато са хили. Не, няма просто. Няма какво да се каже това, човек. Защо въобще правя това видео, бе? Заболяма главата още на третия канал. Какво си причинявам, бе, човек, бе? Ние сме Смей се БГ! Поставете лайк бутона и се абонирайте за канала. И... Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Добре тогава, смей се, БГ. Аз се смея, ма нещо да ми е станало смешно от вашите смешнички видеа, ами се смея на факта, че сте толкова жалки. И да, повече дори не ми се гледа този канал. Нека просто да видим останалите, защото знам просто, че няма да завърша това видео с пълно ментално здраве. Това е сигурно. Абе, знаете ли какво? Преди да почна да разглеждам следващите канали, ще взема да си пусна малко музика, че доста се натрових душевно и мозъчно от предишните два канала. Чакайте, какво намерих? Стаската музик! Най-седни намерих каква музика да слушам. Айде бе! Но единственият проблем е, че той е по 14 години и сигурно песните му са пълен булшит. Но нека все пак да дадем шанс на момчето, може въобще да не са толкова лоши и да си заслужава човек да ги чуи. Кой знае? Лат. Какво правиш, бе, лат? Какъв си ти, бе, лат? О не! Все още сме 10 секунди навътре в песента и вече кринжа, просто усещам как ще ме погълни. И то това въобще песен ли е? Единственото, което се повтаря вътре е What? Какъв си ти, бе, брат? Какъв си ти, бе, брат? Такъв си ти, бе, брат. Само да кажа, че между рапърска песен, както той си описва песните, и между говорене на случайни бръщолевици в микрофона, докато на таблета си пуснал някаква музика от китайски уебсайт, са две коренно различни неща. Но все пак, да не му хейтим сега на музиката, все пак е много по-добра от "Не ми пипа и пицата" или от каквото и да е това извращение на природата. Канал номер 5. Радоникс YT или Радоникс, абе майка ти да. Как се четеш по дяволи, бе? И така, скоро качи две видеа, които обаче са най-некреативното нещо на планетата. Защото вижте, едното е реакция на драма през 2025, а пък другото е реакция на Yes през 2025. Ама, някой ще му каже ли на този човек, че вече не е 2024 и че тия две неща отдавна не са актуални? Последно като хората говориха за тях, сигурно беше някъде ноември-декември 2024, а прекалено е закъсняла с тия реакции. Но нека все пак да видим едното от тях. Няма как да е толкова зле, нали? Добре дошли в едно ново видео, в което ще реагираме на Oh Yes, Come on Baby, песента на Лили Ван. Това е най-трагичното видео, което съм правил някога. Не ми се вярва за грам нищо. Така че, ако искате още такива видеа, да реагирам на песни видеа и на всяки други работи. Честно казано, ако правиш реакции, поне прави нормални. Не да са на нещо, което е излязло в ерата на динозаврите. Така че, нека да започваме с реакцията на Oh Yes,
на Лили, Аначкова и Иван. О, верно ли те са я направили, уе? Как не съм знаел? Аз пък си мислех, че Слави Клъшер я е направил. И момичето в бейкграунда се отчаива, че е там. А знаеш ли кой друг е отчаян? Аз в момента, защото какво по дяволите гледам? Чакай малко. Какво чух току-що? Този израз ми звучи доста познат. Интересно откъде е обаче? Застреляй се! Еми Бурита, в крайна сметка се оказва, че нашия Радоникс не само, че е взел идеята от видеото на Кралски, че е реагирал на нещо, което дори не е тренинг в момента, и че е копирал речта на Кралски дума по дума, той на всичкото отгоре иска и самия Кралски да му реагира на видеото и да коментира под него. Сега ми кажете с какво да се гръмна, с атомна бомба или с динамит? Непременно се абонирайте с камбанка, пратката по лайкче и пишете в коментарите какво искате да е следващото видео реакция или нещо друго. Така, канал номер 6. Нека да ви представя господин Пламен БГ. В неговия канал има толкова грешни неща, че направо не знам от кое да започна. Дали от това, че във видеята си слага прекалено много ефекти и мимове, които даже нямат връзка с видеята му, или пък това, че постоянно качва италиански брейнрот като шортове. Просто имам прекалено много неща. Така че нека да си подложим на мъчението да изгледаме това негово видео, в което оценява български храни, но по някаква причина за тъмбнейл е сложил тир лист на италиански животни. Нямам си идея защо. И да видим каква степен на рак ще ни причини. Ей! Здравейте хора, аз съм Пламен и в днешното видео ще оценявам български храни, по-скоро снаксове или... Да. Ето, казах ви. Наистина ви казах. Ви чаках да притяга възможно ще сложи някакви снимки и ефекти на екрана. Буквално има всякакви неща. Движещи си охлюви, танцуващи раци. Само дето баба си не е сложил как пада по стълбите. Нека да започваме. Най-доброто е най-високият ранг. Много вкусно. Много вкусно. Става горе-долу и не бих ял. Мисля, че нямаш нужда да казваш, че много вкусно, че става и че не бих пробвал, означава, че не би го пробвал. Мисля, че това всеки го знае. Не мога да го сложа. Не мога да го сложа на най-доброто. Има много по-добри. Вафла споко. Много вкусна вафла. Казах много вкусна. О, не! Мене ме боли отвътре, като го гледам тоя как се мъчи да сложи някаква картинка в много вкусно и постоянно не успява. Просто направо сърцето ми се къса, като гледам това зрелище. Ама той кой ненормален прави тир листови на телефон? Да, много вкусна вафла. Млечен шоколад. Млечен шоколад. О, легенда. Абе, пич. Ти за какво въобще си сложил камера там горе, като единственото, което виждам на нея е скапаният ти пръст, който взема половината от екрана, въпреки че се вижда само на камерата. А пак вземам половината от екрана, аз дори не мога да видя тир листа от него. Толкова е огромен, че когато бутне земята, тя ще излети в някоя черна дупка. Брат, какви глупости говоря.
Най-доброто. То шоколад не съм го пробвал, ще го сложа. Ще го сложиш на не съм яла, ама ще видиш хейта ти. Абе ти я да мълчиш! Как смееш да говориш във видеото на любимия ми ютубър Пламен БГ? Те бомбони с алкохол. С алкохол ли са? Така изглежда. Абе как изглеждат, че са с алкохол, бе? То алкохола са усеща само на вкус. Абе знаеш какво? Дори няма да коментирам. То е ясно, че на тоя мозъчните клетки му са по-малко отколкото моите видеа за един месец. Как се казваше това нещо? Бейкроунс. Бейкроунс. Какво прави? What the fuck, бе, брат, защо си толкова голям? Все едно до сега не ми беше достатъчно да ти гледам от зоната във ъгъла на екрана. Какво това? Какво е това? Ей! И тъкъм когато вече си мислих, че нямаше какво повече да се обърка и как да стане по-лошо от това, то стана. Пичагата буквално си прецака целият тир лист, като натисна някакво съвсем случайно копче. Брат, ние сериозни ли сме в момента? Или сме мъртъв гъс? Абе, знаете ли какво, Бурита? Най-добре да приключим видеото до тук, защото без друго от всички тези канали, видеа и глупости изгубих толкова мозъчни клетки, колкото не съм губил за цели 14 години, през които съм съществувал. Така че, да. Може да направя и втора част, в която реагирам на такива канали. Не знам, ако искате, лайкнете и се абонирайте за канала, за да станете готини бичаги. Чакайте. Какво е това? Току-що получих съобщение от лудия от мазето. Интересно какво иска от живота ми, това мръсно животно. Господин Бъчва, трябва да видиш това на всяка цена и има някакъв линк. Защо да ни го кликна? Все пак след всичката тая отрова, която днес ми влезе в мозъка, няма как да стане по-лошо.